ние сега... Там сме. Не е тази следващата. Да, влиза се. Ами слизаме тук. Не е тази улица, ми мафа. Следващата. Да, бе. Идваме, човек, на 5 минути сме. Не е минало 12, лут ли си ви? Факто. Трябва да читавам проверка да върши. Само копа. Първата тема е вода, втората тема е музикална кутия, третата тема е животно. Това е. Още? Старт! Here's a little bonus room where you can play. Don't be frightened, don't run away. You can linger, 'cause I'm your video friend. Think of me as a father figure with a hand to lend. There are no monsters here. Hey, wait, look over there. I was just kidding. Don't be scared.